Брокерът е професионалист, който помага при купуване и продаване на имоти. Той улеснява процеса, като търси купувачи и проверява документи, осигурявайки безопасност при сделките. Той е полезен и в офертите за финансиране и избирате заедно най-подходящата оферта. Задължително се започва от бюджет към оглед на избрания имот, ако е свързан с покупка. Брокера е с вас от самото начало до края на вашата сделка и дори след това. Избирайте правилно вашият кой да бъде. Ако имате нужда от помощ, свържете се с Анджела от агенция Angela Estate или посетете сайта estateangela.com, откъдето може да пуснете вашата заявка бързо и лесно. Ние сме помислили за вас, бъдещи клиенти на Angela Estate, и се опитваме да бъдем максимално полезни в услугата.